Здравейте хора, това ви днес ще ме добикаляме на една изостанала сграда. Е там горе дете. И ме последвайте в TikTok и в YouTube. Имам два YouTube канала. Криско 22 и Криско 33. Се абонирате за двата канала и ме последвайте в TikTok. Последвайте и Божин в TikTok и в Instagram. И... В Instagram съм Божин Благоев. Божин, това ми са трите имена. А в TikTok как е? Божин Бонев, а в YouTube Божинчето. Ами, аз нямам Инстаграм, но ако искате да си направя Инстаграм, пишете долу в коментарите, ако искате да направя Инстаграм профил. Ето е къщата, ето е къщата. О май гот. Така че, това е мой приятел, така че вместо него аз съм първи. Вижда ли този човек е там? Чакай. Има някой. Проявят ли хора? Някакви ключта нагоре. Там. Или, да. Е там има едно нещо. Ето е там къщата горе. Ще трябва да стигнем. Е там една къща има заставена. Ще да го видим. Не знам. Има една изоставена. Да. Хора, ще спра клипът на пауза и пак ще пусна да стигнем до там. Хора, ние сме някъде наблизко. Тук. Тези махали тук, мардери сме горе. Има някакви кокошки. Кокошки. Хора, тук минаваме. Отпред, Божин. Вой! Намери някакво меченце. Кстати, пет турнована. Някакво меченце има тук. Продължаваме разследването на това търсим тази останата къща. Тази къща на един е живял. Един мой приятел, само че те е някъде другаде, деца. Това е заставена ли са? Не е заставена, но не знам. Нагоре, къде ли нагоре? Пишете в коментарите. Ако искате в другия епизод да идем там горе, пишете в коментарите. Почти следваме. Сега, хора, малко ще се забавим в търсенето на тази къща, аз си как да го намерим. Но ще трябва да поизчакате манинко. Затова не скролвайте видеото за Господ. Ако обичате Господ, не скролвайте видеото. Трактор. Някакъв си застана каруца. Трактор. Ако искате да закачим този трактор, пишете в коментарите. Хора, почти стигнахме. Хора, чакай не там. Ето тук по-пряко за караваната. Отиваме пак към караваната. Да, един пак аз не може да направя. Нека. Това го правим всичкото за вас. Ще повърнем да ви кажа. Тук с някакви обувки. Това часовник ли беше? Малко го мериш на газно. Ако има някакъв телефон, ще го гледам на дегнага. 5 тонови лойна. Пази как са хора. Представете си тук да видим някакъв iPhone 15 Pro. Ама чупен дисплей, пак ще го взема. Един кон. Който ще окръстим биха. Е там е стадиона на Харманли. Видите ли стадиона на Харманли? Ей там е. Така. Ние сме в... Искате ли видите гледката? Горе на планината. Сега ще ви покажа гледката. Аз мога да го покажа сега. Ето тук някъде ще видите гледката горе. Сега. Ето е караваната. Сега тук има стопицата да скочи някаква змия. Не бяхме минали вчера. Господа напази. Това човек там го няма, дето вчера не се скара. Там живе ли някой? Това го прави за вас.
Гледайте, стрелите на време. Заради вас. А това е горе, бе, това е горе. Я виж прозореца дали има някой се снима там отвътре. Горе? Това прозореца е там. Ето? Да. Ето, е тук големия. Е тук. Има ли някой? Според мен, след това има нещо някой. Къде да влезем? Влезем, няма. А ти искаш да влезем? Тук пише към балкон. Влезем първо ти. Защо аз? Да, едновременно. Хайде. Едновременно, айде. Ако сложих ръка, и аз веднага влизам. О, това ти го бараш. Това ти ли го правиш? А няма мога влеза вътре. Хора, влязахме в каравана. Тук някой спи. Спала е. По-бързо се махаме от така. Отвори то. Ти влизай. Това е твой ред. На, вземи телефона. Да не влезем заедно. Брата, Да, сега твой ред ти не влиза. Стига, бе! Твой ред е. Хора, това го правя точно за вас. Пишете в коментарите, дано да не ми се случи нищо. Ето, влизам. Страх, не страх, влизам. Брат, не мога. Влизам. А може да падне, бе? Още го влизай. Тук някой живее тук. Бързо! Някой живее тук, виж, че има някой неща. Хора, вижте, мога да ви покажа ето така. Някакви букуци. Аз как влязох, хора? Брат, не ми се влизала, гледай колко гадно. Гледайте, хора. Направо, какво да кажа. Вижте, хора. Абе, Криско, ела и тук. За малко. Трябва да влезем, да отворим шкафове, мапове, дали има някакви неща. Хайде, влезай ти, за да търсим. Хора, вижте, има някакви неща тук. Опа, добре си. Чай си правя място да минеш. Ото някакъв шкаф. Арио! Някакви пчелички тук. Бързо, че някой сигурно тук живее. Нещо има ли тук? Ами... Някакъв човек. Някой дяти. Хора, чакай, аз да покажа набързо нещо. Тук някой е спал. Чао, хора, това е видеото днеска. Ние се махаме от тук. Последвайте ме по-бързо, за да се съберем 200 последователя. Моя профил. И Божи има подобното клипче. Той има подобно клипче, но вътре не можахме да влезнем, защото някой беше около страх. И това беше, хора, от днеска. Ако искате още такива подобни видеа, последвайте, харесайте видеото. А от нас, чао! И да се видим до другия път, къде ще направим още страшно видео. И пишите днес в коментарите дали искате да направя друг профил, да качвам. Можем да влезем да отидем в някакъв център и да в някакъв апартамент, който е обладан. Оттам искаш да се приберем или оттам? Дай, говори по-бързо. Да, Айде, чао, хора! И до нови срещи!